по един урок на дадено място. Да речем, имаме ние на територията на общината имаме местности. Да, местности, където ще покажа малко по-късно, имаме 6 паметника. И тогава се учителите по история казват на коя местност какво се е случило. Дори имаме една такава идея, ако колегите от моята администрация го приемат и самите директори на училища, дипломите на зрелостниците от тази година да бъдат връчвани, да речем, едната година ще бъде на кръст паметника, на първи годишки паметник, да, на центъра на паметника, който е завършен на 38-ма година, нали, и тогава, нали, всеки от тези зрелости си спомни къде му е връчена дипломата. Чудесно. Предполагам, че директорите няма да имат нищо напротив. А сега нека да Но основно взеха сега... участие в този празник, взеха основно участие от СОУ Свети Кирил и Методий, от ОУ Иван Вазов Алдомировци и от професионалната гимназия по транспорт Никола Йонков Вацаров. Къде се намира гимназията? Тя се намира на центъра на Сливница. Да, Сливница. А, тя е от Сливница. Да, Сливница, значит, а иначе, между другото, дойдоха ученици от Самоков, от Ботевград, от Елимпелин, които взеха участие в ученическия конкурс, за който в началото на предаването споменахме, с трите тематични направления за сръбско-българската война. А те и миналата година участваха в Годеч по повод 90 години от Виньорския договор. Да. Чудесно. Ами, колеги, преди да изпишете телефоните за зрителски обаждания, нека да видим видео 3, свързан с музейната сбирка в град Сливница. Нали, така се води, да. Музейна сбирка, свързана с сръбско-българската война. След официалното откриване на кръст паметника новото гробище на Сливница, във военния клуб бе представена изложба от оръжия, пагони, ордени и медали. Това, което е показано тук на изложбата, са експонати от частни колекции на двама колекционери, от моята и от члена на управителния съвет Йордан Димитров, който е от Сливница. Постарали сме се да покажем доколкото е възможно, защото по новия закон има редица ограничения. Развитието на оръжието, възникването, особено сме наблегнали на периода, който е от Възраждането и национално-освободителните борби, включително и руско-турската война. Горд съм, че съм роден в този град, свързан с историята на България. Тук е защитено съединението, първата победа на нашата армия. Предимно съм представил капсулно и еднопатронно оръжие, което е било на въоръжение в хайдушките чети, в освободителната война и след това в сръбско-българската война. Има доста капсулни пушки, които предимно са били на въоръжение в хайдутите. От оръжията, които са били в сръбско-турската освободителна война, има представители на пушките Снайдер, Крънка, Мартини, Робърт, Шаспо, Бердана 2, съответно и щиковете за тези оръжия. Представени си и боеприпаси от тях. Това е. Нашата прислиница въоръжението било доста шарено, може да се каже. Основната армия българска била въоръжена с пушката Бердана номер 2 и с пушката Крънка. Спомагателните части, опълчението са били въоръжени с пушките Снайдер и пушките Мартина. Някои от доброволците части все още имало и с капсулно оръжие, но това било по-малко. Тук се намира и музеят на Първа пехотна Софийска дивизия. Бойното си кръщение Първа пеша бригада получава в сръбско-българската война от 1885 година в ужесточеното сливнишко сражение при Мекацрев, Чепан, Триуши и Дубица и в боевете при Цариброд и Пирот. Българските офицери и войници проявяват героизъм и високо бойно майсторство и постигат голяма победа над сръбския нашественик. Изключително мъжество проявяват бойците и командирите от Първи пехотен Софийски полк в решаващия бой на 7 ноември 1885 година при Горголят. Тук действията на отряда на капитан Христо Попов обогатяват българското военно изкуство с една от решителните форми на настъплението – срещния бой. Господин Георгиев, поздравявам ви за хубавата инициатива, но аз мисля, че трябва да има един регионален музей, който да събира оръдията от двете страни на границата. Да. Аз трябва да кажа, че 20-те години е изграден този военен клуб, който допреди около 15 години така съществуваше доста активно. Докато, нали, в Сливница имаше действащи поделения, да. След това, нали, този, така да се каже,
център, нали, отпадна. Бях написал едно писмо до министра на отбраната. Специално... Колеги, изпишете телефоните, да, за зрителски обаждания. Специално, да, този военен клуб да бъде предаден за стопанисване и съхранение на общината, на общинска администрация, като идеята ми беше там да направим един по-голям музей. И да се ползва... Регионален или местен? Какъв музей? Значи, да бих казал, да, регионален. Регионален, регионален е по-добре, да, да. Тъй като сградата е голяма и това нещо го позволява. Да. Да, така, но на този етап Министерството на отбраната запази собствеността си върху клуба. Но се надяваме да работим заедно в бъдеще, като идеята е да бъде разширен. Имаме един зрител на телефона и продължаваме. Да, добър ден. Добър ден. Да, заповядайте. Благодаря. Искам да попитам следното нещо. Сега ние честваме 125 годишнината от героичната епопея през Сливница, на която българската армия и българският народ даде решителен отпор на коварния крал Милан, който искаше да забие нож в гърба на България, когато цялата българска армия беше се съсредоточила на българо-турската граница след съединението. Този крал искаше да удари България в гръб, но българският народ и българската армия извършиха подвиг, който няма равен на себе си. Този преход от турската до сръбската граница не е правен от никого, от нито един полководец в света. Въпросът ви какъв е? Кратко. Въпросът ми е следния. Защо нашите политици не отчитат тая светла дата? Защо тия хора така забравят своята националност, че те са българи? И освен това, защо, искам да попитам, същите тия хора не поставят пред европейският като общност, пред европейските институции въпроса с западните покрайнини? И по-точно, държавата Сърбия няма право да държи тази територия на западните покрайнини. Те беха отнети с Ньойския договор, който днеска не може да се приеме, че е действителен и актуален, защото той е случая с кралството на сърбите, хърватите и словенците. Да, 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 разбрахме ви, да. Такава държава не съществува вече. Да, разбрахме ви, благодаря за обаждането. Ние дадохме отговор на част от въпроса или коментара на зрителя. Следващия зрител, една темата, секунда да изчака. Темата, да, националната ни история, националните, геройските подвизи на българския народ не е сред приоритетите на нашите политици. НАТО... Перспективата, НАТО, политиката, тя явно не се вписва в... има превес над националните ни светини, над националните събития, с които можем само да се гордем. И аз съм убедена, че ако победителите в тази война бяха сърбите, а не българите, щеше да има фанфарно шествие от Белград до София, водено от оркестъра най-вероятно на Горан Брегович. А, това е вече така, че в нещо. Това отношение можем да се получим от тях. Те обичат да хиперболизират и най-малката си така проява на храброст, докато ние абсолютно незаслужено пренебрегваме историческата си памет и от медии, и от политици. Ми, така беше жалко. С Ньойския договор. Е жалко. Да, миналата година организира, пак благодарение съдействието на господин Георгиев и тогава и местната, областната управа, да, на София се включи, регионалните кметове, но държавата не посмя да се включи в отбелязването на 90 години от Ньойския договор. Да, още един зрител и тогава господин Георгиев. Може ли да приказваме? Да, да, заповядайте, в ефир сте. Когато в училище учихте Вазовото стихотворение «Новото гробище на Сливница», ми беше много интересно да намеря къде се намира то, да отида, но не можах, търсила съм го много. А, ето, господин Георгиев ще ви отговори, госпожо. А, откъде се обаждате? От Сливница, да. От Сливница, войнишка махала. Да, да, ето, господин Георгиев. Значи аз в началото на предаването казах, че когато Вазов пише стихотворението «Новото гробище на Сливница», той има в предвид не гробищата, войнишките на Сливница, не първи войнишки паметник, който е изграден, нали, в последствие, а има в предвид цялата тази местност, която е от върха могила до кота 714, Панче връх. Това е мястото, да, доказано. Това е новото гробище на Сливница. Цялата тази 30 км полоса. Това има предвид точно Вазов, така, Иван Вазов, да. Това да, е новото гробище, да, още един зрител. Явно хората се вълнуват от темата и много ви благодаря, уважаеми зрители. Да?
много съм развълнуван от достойната последователка на Райна Манджукова и много се радвам и на кмета на Сливница, радвам се и на нашата Силвия Трендафилова, която аз от Бургас, дядо и Велко на 78 години е нарича новата Райна княгиня, която е автор... Е, благодарим ви за тези думи. Която е автор на Кървава чешма и на много други... В момента води зад фасадата, също политизира самото предаване. Браво, браво на Райна! А вие знаете ли, че тази година някакси много вяло навсякъде беше отбелязано 125 годишнина? Трябва да създаде гражданско общество и да ги изметеме. Гербаджиите трябва да се изметат. Нищо не представляват. Това е, което искам. Хората да знаят кой да избират. Ето това е. Дали са гербаджи или други, които ще дойдат с нихилистично поведение. Просто хората си правят извода за кой ще гласуват за бъдеще. Много ви благодаря за обаждането. Моля. А сега нека да пуснем. Силвия, беше това възстановка на боевете. Нали? Да, едно това беше комбинацията. Видео. Възстановка на боевете с Руско-българската война. Радвам се, че зрителите ето колко активно участват. В град Сливница. Това беше от последното сега. Да, нали? Да, на 18 ноември. Събитие. Кулминацията в програмата бе възпроизвеждането на живи картини от героичните сливнишки боеве в автентични униформи и оръжия. Гарио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни майко бяха, и твоето име само кът мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знай, че спите в тез полета, над ваши гроб забвението цъфти, кои сте ви на цянката ви клета, не мисли никой друг, освен поета и майките свети. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не избира. От диви рев на битката грамлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура! И този венец той няма да завене, и тая песен вечно ще гърми, из българските планини зелени, и славата ще вечно пее и стене над гробни ви хълми. Хей, Сливнице, хей, Сливнице, не си веч просто слово, историю, разкривай се, впиши туй име ново. Пиши го и предавай го, кът бляскаво наследие на всички поколения и векове напреде. Приятели и врагове, еднакво то да стряска съдбите на България, кът слънце то да бляска. Аз мисля, господин Георгиев, освен да ви адмирираме за това, което правите в Сливница. Благодаря. Това е благодарение само, не само моя заслуга, това и на администрацията. Да, да, и на администрацията. И на учителите. И на учителите, чудесно. Директорите и така нататък. Искам само да покажа ли тук на първата на тази снимка, ако обичате камерата. Това е първият войнишки паметник. Това е къде? Който е Алдомировци, да. Който е открит на 7 ноември 1891 година от княз Фердинанд. В памет на загиналите войници и офицери от 7-ми Преславски полк. Тук ли участвате италианци в... Тук в изграждането, да. Да. Още няколко фото си ще ви покажа. Това е Костницата, която е до църквата, да. Построена е от Министерството тогава, Министерството на войната, в памет на загиналите 196 военнослужащи в войните за обединението на българското племе. Датата на откриване е... Не мога да покажа точно дата, но е 30-та година открита в присъствие на ротмистър Бендерев, който е един от петимите капитани, които взимат участие в сръбско-българската война. Значи, ние наричаме това е войната на капитаните. На капитаните срещу генерали. Да. Така. И още това е паметника, който е на центъра на града. Това е на площад Съединение. Там, където бяха ученици. Там, където дечицата рецитираха току-що. Това е в
в името на загиналите в боевете с ливничани.